Здравейте, аз съм Деян и в момента правим втори епизод на Clash of Clans. Значи, в първи епизод показах няколко интересни новости и сега един мой приятел от клан ще влезе и да се надявам да е така да е. Аха. Това. Значи, в момента са ми дали 5 великана 6 левел, което е хубаво. Значи, в Лара ги водим. Ето Марин, той в момента снима. Кланът ни е следния. Ето този, 11 човека сме. Има наскоро много хора влязохме. Значи искам да ви покажа моите атаки. Една от тях е на Танхал 9, който е ръчна, така да се каже. Ето, аз атаквам с дракон и така. Ще включим на по 2. И остава да гледам. Ето, тук пуснах. Тук махнах двата канона. Не, че нещо просто няма се случва пък. Винаги изкачва. Виж тук, да сложиш 4 сайден точно. Стивен точно, една и друга. Всички мисля, че се разпръсти, но накрая ми се пусти много великани. Ето тук, когато взимам Танхал. Тук е вече по един страна. Страни няма, да. И ето 100%. Това беше едната, с 3 звезди. Относно другата, тя май беше на 4-тия, да, ето. И него с дракон. Значи, при него,